Днеска беше разпространена листовка до министрите по време заседанието на Министерски съвет, за да остане природа в България, в която се казва в една от точките, че се иска отмяна на решението на Министерски съвет от 28 декември 2017 година за застрояване на 48% от Национален парк Пирин. Бих искал да коментирам, че това на практика се превръща в политическа опорка, а не в реален факт, от гледна точка на това, че 48% от Национален парк Пирин е около 200 квадратни километра. Това е на практика територията на Пловдив, Варна и Бургас взети заедно и надали някой със здрав разум би могъл да допусне, че в Пирин ще се застроява такава площ.